Koliko daje tvoj gol? Koliko daje tvoj gol? Čas ti stava najinteresnije. Това е най-интересно. Това е много хубаво. Сигурно. Прати ме Вито, в ловата си. Ти можеш да го сетиш. Става е чува. Айде, чувайте, няма да речем тук. Ще видим, 2 минути се чава. Да. Не знам дали какво да текаш. Тук да има. Ако се въртите... Да е добър след. Браво! Йована! Не 5 на 9!
Nema dobro.
Още не е пенал. Девет знаеш да покажеш, бе. Тайм-аут, бе, момче. Хайде. Падани! Тайм-аут, бе, момче. Тайм-аут, дали знае? Тайм-аут, не знае ли? Не, он чека до 22 минута. Да ги смени.
Браво. Слава Богу. Hadi İbrahim, hadi. Hadi. İbrahim, hadi. Bravo. Край. Интересно, когда ты встречу видишь?
тук беше малко дневно. Айде, сега трябва да ги стигнем.
4. 2 minute, ajde. Ajde, ima vreme. Naš sudija. Ima vreme, ajde, ima. Odi, odi. Odi, ajde. Čekaj, presta. Ave, sudija. Pa je tam peše me pičkati materina. Ajde sa. Bebeši, gol. Ništa presta. Spreke si nija. Klip sudijata, ne ti klip. Вземете тайм-аут. Вземи тайм-аут, видите текста на променя. Взяли тайм-аут!
Кой тук? Местите ма. Има ли така? Що да? С ти мести я че да взем. Не, нека се движи автомата за 8 минути. Може, да? Аз да се куря? Нищо бе, до края, лек 7 минути. Само прати нека топли. Айде, кике! Я те гласа.